За да сме здрави, тялото ни се нуждае от 6 важни нутриента. Първият от които е протеинът. Протеинът осигурява важните градивни елементи на тялото. Той се съдържа във всяка една клетка. От костта, кожата, косата, има го навсякъде. Знаете ли, че 16% от телесното ни тегло са протеини? Протеинът се използва за растежа, здравето и поддържането на тялото. Всичките ни хормони и антитела са изградени от протеини. Протеините са изградени от важни аминокиселини. И въпреки, че тялото може да изгражда свои аминокиселини самостоятелно, ние се нуждаем някои от тях да ги приемаме чрез храната. Кои са нашите здравословни източници на протеини? Това са месото, рибата, яйцата. Освен местните, е хубаво да приемаме боб, соя и някои зърнени храни. Всичко това ние можем да го приемаме чрез храната си и оттам да се набавяме необходимите аминокиселини. Понякога обаче има хора, които не обичат да се хранят с някои от тези храни и те имат недостиг на протеини в техният организъм. Точно за това е необходимо да си ги набавяме. Можете да си намерите хранителни добавки, които да могат да допълват вашето хранене и за това вие да бъдете здрави и енергични през целия си ден. Протеините са много важни, така че е необходимо да си ги набавяме по един или друг начин. Аз лично съм избрала голяма част от протеините да си ги набавям чрез хранителни добавки и това е мое решение. Но вие можете да изберете някои от другите методи, можете да видите в интернет кои продукти съдържат протеини и да започнете да се набавяте чисти такива продукти, с които да захранвате с градивни елементи вашето тяло.